Ето така се става машина. Започваме сега с теб да умножаваме с числото 5. Наредили сме всички тези стотинки тук, като да погледнем. Имаме една монета по 5 стотинки тук. Така че можем да го запишем по този начин. 1 по 5 имаме общо 5 стотинки. Отиваме надолу. Вече имаме две монети по 5 стотинки. Записваме го като 2 по 5, вече имаме общо 10 стотинки. После 3 монети по 5 стотинки. Пишем 3 по 5 е равно на 15 и продължаваме така нататък. 4 по 5 20, 5 по 5 25, 6 по 5 30, 7 по 5 35, 8 по 5 40, 9 по 5 45 и накрая 10 по 5 50. Това е таблицата за умножение с 5. Тя ни казва, че като хванем петицата и я умножим по едно число, всъщност правим следното. Тук с числото 4 имаме 4 пъти по 5, значи 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5. Така ги събираме и това прави общо 20. По същия начин и числото 8. Ако го хванем и го умножим по 5, така става. 5 плюс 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 5. Имаме го 8 пъти и това е равно на 40. Другото интересно нещо е, че всяко следващо произведение се образува като към предходното прибавим 5. 10 плюс 5 15, 25 плюс 5 30, 45 плюс 5 50. Това е то всичко важно. Хайде сега да го упражним, за да ти стане максимално лесно. 4 по 5. Това е 20. 3 по 5 е 15. 7 по 5 35. И 10 по 5 последно 50. Хайде сега да решим цялата редица. Започваме от 8. 8 по 5 е 40. 40 минус 30. Знам, че е дразнещо. Точно сега да ти спирам видеоурока. Вече виждаш как с Уча се учиш много